Аз казах нещо, ама ти не. Това е безмислено. Дай тикет, че сега е може. Ми го изтърва или? А, той. Айде, бутай. Е, къде се бутам? Виж ги те едно място там. Радо. А, той снима. Айде, иди ги, че ще дай количката, ще ма подпри. А те ще не се качват на тартата. Френски. А, мама. Това е хубаво. Ще ето източката, електричка. Айди визи. Дойде направи място. Ама сега ще дойде ти и Радо ще остане да снимам. Искам да изчакам да спре да снимам. Защото тези ще се бутнат с бебето. Да, но сега ще ме меншим. Ние просто се качили нагоре, вместо сега да бъдам. Не знам как ми се случва, но не знам. Ей, как сме на пълната позиция. Шарам, как се кипи се. Altstadt, Endstation. Next stop, Kornmarkt Station, Old Town. Final stop. Аз какво потребва в полтера? Аз таки като ме енергиават на първо. Чете. Между децата как иска да набират. Сега гледат. Ама тук в него ти има пол позишн. Да, може в кора нямаше да ги хвам. Zu beachten Sie beim Aussteigen die Lücke zwischen... Отиваха си да запарят тук. Секунда мани това кича по това време на тяхната възраст. И задържи, че става съзнание. А така че аз си взема тяхната възраст. Чакат ме на печесването си човек, мене си няма да е хубаво време. Ема идеално е. За философен век е перфектно, защото и Радо да може да се качи ден, че ще умре от това. Не, нямаше да може да го качим от друг ден.
той не него виж какво се отвори парашута с хубавото време за нещо. За... Виж и ние като се качихме тогава беше хубаво време. То беше много студено. Това зарадо е много хубаво време. Изгря слънчице някакво. Ето да. През цялото време беше студено и ние като се качихме, защото на нас не трябва слънчице. Хубаво, да. Айде от тук слизаме. Беше някаква комбинация, нема такава. Виж това, че чия от много. Не си го. А не снимай ги сега.